В какви хора се влюбваме и защо избираме такива партньори? Ще ви отговоря сега, ако останете с мен до края на видеото. С вас е Ваня Павлова от Академия Щастливи заедно. И това, което е много важно да разберете, е, че човек се влюбва първо през травмата си и второ се влюбва в човек, който е на неговото ниво на емоционална зрялост. Какво означава това? Че не може да си харесате някой, например, няма да се получи въобще връзка, ще сте несъвместими, ако единият е много осъзнат, много проактивен, емоционално и духовно зрял. Този човек изобщо, той няма ви обърне внимание. Защото ако вие сте дете в тялото на възрастен, буквално другият ще трябва да ви е родител, а не пълноправен, равнопоставен партньор. И най-интересният феномен, който наблюдаваме, че емоционално незрелите хора, те не обичат да се развиват и да се усъвършенстват. При тях егото е толкова голямо, че си мисли, че знае и разбира всичко и съответно, когато сте във връзка с някой, примерно събрали сте се, докато сте били на определено ниво и двамата, еднакво, на емоционална зрялост. Впоследствие обаче, повечето жени днес много се учат, развиват, четат книги, ходят на семинари, на терапевти, за което моите адмирации. Това е според мен най-правилно днес човек да опознава себе си, да се променя и да израства. И когато те обаче израстват, тези дами, а мъжете им седат на същото ниво на съзнание, на което са били преди 10 години, то между тях заива една пропаст и една голяма дупка. И за това искам да предизвикам мъжете и да им кажа, че е време да започнете и вие да правите такива промени в себе си. Да четете, да се развивате, да посещавате някакъв клуб, семинар, в който просто да осъзнаете първо какви са вашите незрели механизми на поведение, на мислене, на чувстване, защото именно тези незадоволени потребности, които имаме от дете, които са оставили празнина у нас, които са причинили травмите ни, ограничаващите ни вярвания, те контролират нашето поведение, нашите избори, решенията, които взимаме. Дали се ръководим от това да избягваме болката, страх от отхвърляне, от предателство, от унижение и така нататък, или се ръководим от това да получим удоволствие. Какво ни мотивира? От това зависи какви действия предприемаме. Дали сме уверени в себе си, от действията зависи какви резултати получаваме. Дали се проваляме или успяваме. Дали се учим от грешките си или се самообвиняваме и сме перфекционисти, които ни е страх да опитаме и предпочитаме да седим в зоната на комфорт, отколкото да действаме. Просто много са нещата при... дали имате щастлива връзка или пък провален брак или често сменяте партньори, отново зависи от всички тези фактори. Когато човек опознае в дълбочина себе си и види дали е пораснало дете на емоционално незрели родители, например, разбере какъв е неговия стил на привързаност, избягващ, тревожен, сигурен, то ще разбере защо и връзките му се развиват по един и същи начин в повечето пъти. Ще разбере защо, например, се вманиачава по партньора си или пък той се отдръпва. Просто човек си отговаря на толкова много въпроси. Ако искате да научите повече за тези неща, може да изпробвате метода Love Shipping, който е изключително нов, различен метод, с който буквално е система за ефективна комуникация и пренос на любов и към себе си, и към другия. В тази комуникация винаги сте печеливши. Дори когато видите на другия реакцията, която може да не е загриженост, да не прояви любов той към вас, вие пак научавате изключително много неща и пестите време, усилия, пестите рани нови на сърцето да си направите, нови наранявания. Така че ако искате да станете Love Shipper, се свържете с мен. Наистина това може да промени изцяло взаимоотношенията ви, връзката ви, да промените незрелостта си, да израснете и наистина да имате взаимоотношения от ново ниво. Прекрасен ден, любов и светлина от мен!